Не дейте минавате пред... Дай сам мисли вече, мисли как да стане, мисли как да стане. Значи той сега ще и там да Върти се кажа, да. Добре. За други. Завърти се малко към него, Жора. Не, обратно се завърти, обратно се завърти. Обратно се завърти, обратно се завърти. Към него. Обратно към него се завърти. Да. Към него карай кръвната. Жора, аре сега там прибери само ръцете, остави го да стои там. Така, да няма да ти... Когато се чувстваш уверен, избиваш него. Набивай се нагоре, тръгвай нагоре. Тръгвай нагоре, не. Не. Към него.